Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където с монстъра ще играем Bed Wars. Предният път завършихме на второ място и се надяваме днес да се справим по-добре. Преди да започнем, разбира се, ако искате още една тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, линк към която ще може да открите долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Айде! Няма така, да стой, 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 стой! Първото нещо трябва да го заоградим, знаеш. Да, бъде се стои да събира материали. Чакай, тук е наобратно. Така, not enough! Мале, бързо, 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 заграждай, заграждай, че ще ни ръшнат. Няма да ни ръшнат на време. Тук бе, от тук бе. А, пак верно, защото то път е на различно място до път. Не знам. Какво да купа? Върна? Да, купувай каквото има. И вау, вече има хора към диамантите, между другото. Те са някакви трайхардъри ненормални. Да. Чай, просто са молети. Даймонд, даймонд, даймонд. Трябва ни диаманти. Монстър отива и за диаманти. Добре, айде. Ама, тя хора ще ме скъсат. Някакъв е в центъра отива вече. Отива и за диаманти. Бре, нали ти си по тия работи? Да, да, само част отивам за друго. За емералди? Да. Отивам за емералди. Стой да взема желязо да си купя поне. Ууу, някое легло вече се унищожи. Дали не е нашето? Не. Монстър обаче се опитва да ни ръшнат. Баце, аз не съм... Сиянените. Господ, тук... Ще станеш господ, бързо. Отиде ли за диаманти? Отивам... Ми човек... Никой не знам къде са. Пред нас са? Ако отида пред нас ще ме убият тия. Как ще убият бе брат? Чай сега ще ги опаткам, стой. Давай, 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 давай. Отивай да вземеш колкото можеш диаманти. Аз не виждам ти моя ералд. Там пяги. Стой. Броня, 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 броня. Идва към нас, гони ме, един диамант взех. Подгони ме, помощ. Добре, стой. Помощ. Спок. Той, какво си мислиш, че прави? Леле, къв е той, бе? Арсес, бе. Айде, заминавай, пич. Убихме го, убихме. Заминавай, къде си тръгнал монстъра да ръжка? Бързо, отивай с още диаманти. Чакай. Отивам, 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 отивам. Аз отивам. Ти колко имаш? Ти подкрепление. Един зех. Имам един само. Я взех един. Много малко. Път. Те бавно се пускат. Мисля, че направя няма нищо като апгрейд или аз съм замял. Има апгрейд нищо. 4 диаманта. Имаме по един. След малко пак ще отидем. Това там отиде за диамантите. Отиди да атакуваш. Я ми дай, дай ми диаманта. Как се дропваш? Ба, той идва, той идва, той идва, той идва, той идва отново. Давай, взе си го. Монстър, ето бе, ти не го беше взял полета направо. Давай, отивай. Стой само да купя меч поне. А, той е идва. Перманентен. Идвай! Ето монстър, ме. Ще се бием! Качи се отгоре! Айде! Чакай, зад нас е. Няма да му се получи. Това, което е намислил. Моля? Какво стана? Скача по някакъв начин. Той скача с пътица, брат, под него. Не знам. Донатор. Додо. Защо с Додо? Не знам, а защото е Додо Bed Wars. Додо Wars? Да, Додо Wars. Въпреки, че нямам идея какво трябва да прави това. Милиарно летиш с него, откъде го взимаш? Чакай. Трябва ми още айран, за да си купа брони. Те са перманентни. А ти ли си бе, монстъре? Кой бе? Не, Додото! Уби го! Паднах, брат! И той падна. И той падна, и той падна. Аз не видях, не си гледах краката. Изгубих диамантите и емералдите, бързо! Айде, откъде бързо. Те го взе това чудо глупаво? Ще той, че нямам никакви материали за строене. Лошо. И аз нямам. Ще купа малко. Купам... То май дойде тука. Откъде се взима? Ето Додо! Къде го намери? Я, проли го стъп. Охо, внимай само да намериш, мурат. Да, с това нещо му да скача скачаш... много. На майната си. Скачаш и глайдваш, но не летиш. Така че внимай. Ай, глайдвам! Да, това глайдваш малко. Между другото, оцериха ми. Нещо. Ай, му оцериха.
А, без Доро съм, убиха ми го. Ще взема един емерал от всеки момент. 9. 7. 6, 5. 4. Брат, имаме 3, 2 диаманта. 2, 1. Много сме зле, изоставаме. Взех емерал да бягам обратно. Да, ма само някак пасити. Боже, защо изглеждаш като червен? What the fuck? Не знам. Нямаме нищо, човек. Имаме емералд. Вау! Аз вземи си емералд меч. Или по-скоро ми дай на мен, не знам. Rapid 20. Диамантен е 4. След малко пак ще отида. Плева се, понеже по-вероятно аз добре искаш и ти дропна емералда. Чакай, чакай, чакай. Идвам да те... да ти подпомогна. Стой, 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 стой! Ела, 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 бързо, бързо, върни! Той е със слог, той вече със слог. Да, да, върни, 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 върни! Апгрейдвам! Апгрейдвам спауна. Генератора. Готово. Сега ще събера за броня. Монстър, какво направи ти бе, човек? Слагам се още и още, за да му е трудно да стигне до центъра. Да. Оле, има някакъв на... там има на мидъла с такова за емералдите. Тук има само един. Много лошо. Добре. Чакай. А, мисля, че имам вече да си купя броня. Yes. Има един, който не играе, ще отира да му шупя леглото. Не, влезаха ли, убиват ме, убиват ме! А, убих го, убих. Спасих се, спасих се. Добре, браво, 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 ти да направиш нещо. Бата, това ме е рушено, като събирах материали и си гледах в шопа. Кажи ми, ако нещо става. Отивам за емералди, опитвам се поне. Взех 3 диаманта. Емерал, че има след 27 секунди. Чупи едно легло на хора, които не играят, или по-скоро един не играе. А, пак ме ръшка. Стой! Чупи едно легло. Няма никакъв. Все пак ме ръш... А, омага, то нека дърник май падна. Идвам. Стой, отивам за диаманти. И аз тук нося диаманти. 3-4 диаманта ще секунда. Нося. Взех, имам 2 в мене, бягам много. Добре, ще ни стигнат, ще ни стигнат, за да апгрейдем. Имам... Връщам се, чай да не падна. И емералди нося. 2 емералди. Идва един! Идва един! Къде е? Ей, цингел. Чакай, апгрейдвам. Брат, служи материали да... Чакай, чакай, чакай. Кво апгрейдна, кво апгрейдна? Нищо още, стои малко. Ето го! Пич. Това пад! Мале, горе то! Мале, тежък бой! Заминавай, бе, пич. Айде, замина, заминавай. Замина, замина, замина. Дай ми диамантите, бързо! Да апгрейдваме и да ходим да ги бием. Да. Ще ти ме дразнят, колко са? На ти един генерал да имаш. 8 ми трябват! Отивам за още. Докато тия са мъртви. Или да апгрейдна демиджа. Тия са същите, които са срещу нас. 20 секунди до диаманта, няма да ходят. Ау, той е там има много. Викам да апгрейдна демиджа, чакай. Да, да. Апгрейдваме демиджа с 20%, човек. Тежко. Да. Като съберем 4 минута, така 70 айрон, ще ми трябва да си подобра меч обаче. Добре. Че съм с много слаб меч и трябва после и лъв да си взема. Идва пак това между другото. Спок, спок, спок. Чакай. Аз гледам спокойно. Добре. Сега си взема меч и отивам за емералди. Така. Дай да ги убием ти, ако искаш. Е, там намерал ти ме динела да го убием. Стой, взех си нов меч, идвам. Бързо, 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 бързо. Пътувам, пътувам. Трябва да обикалям емералдите. А, после тръгвам на нашата база, връщам се. Връщам се, връщам се. Човек, дай да го убием и да ги убием тия, че ме дразнят. Айде, айде, че те няма да спрат да ни идват, като се махнем от пазата. Стой, запълвам. Така, той ще направи един доста широк път. Монстре! Ти не умря! What, не, убий го! Убих. Добре, идвам. За 4 диаманта връщам се. Давай, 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 аз стоим да им шупя това. Сам. Стой да видя дали мога да апгрейдна нещо с тия диамант. Мога да апгрейдна протекшена ни. Да го апгрейдна ли? Протекшена, стой. Аре, дай, дай, дай. Да, армура и тя работа. Ще го апгрейдна, мисля, че е струва. Убих го! Браво. Леглото, леглото, леглото. Нямат легло! GG са. Браво. Взимам... Чакай малко. Отивам за емералди. Убих го! Айде, ус! Браво се, браво се. Отивам за емералди, дали ще ги взема преди тоя. Диаманти, диаманти. Взех един емералд. Браво. Общам се. Взими тоя диамант. Колко диаманти имаме? Ами аз ги изхарчих, другите за броня. Добре, супер. Стой сега. Добре, справяме се чудесно за момента.
Чай да оправя ще чакам малко твоя тук път. 20. Отивам направо тяхната база да фармвам, като ти фармиш от нашата желязо. И... Добре, то желязото не ни трябва, кой знае колко. Колко диаманта имаш, каза? Аз ги изкарчих 4-те, има 4 за пълен, смисъл за двамата да грине броя. Ясно. Тесла, кой от трап? 40 айрон, ще взема един такъв. Не знам какъв е той, кой от трап. Ще купа лук и ще си купа стрели. Стой. Ще го оставя тук, нямам идея какво прави. Купувам и материали. Зиплайн, кросбол имаме. Уу, това е хубаво. Балони си взими, балоните, а не, балоните са емералди, скъпи са, фак. Да, скъпи са. Отивам за емералд в центъра. Добре. Диамантите, диамантите са ни по-важни в момента. Два емералда не е никак зле, между другото да имаме. Да. Чакай. Тук диаманти ще взема. Чакай се, колко време се връщат емералдите? Бая. О, една минута. Четири диаманта имам. Аз две легла съм счупил тази игра. Аре, едното беше шафъка, но пак е... Окей. Okay. Взимаме един диамант. И аз тук ще взема още. Чакай да не падна. Предлагам ти да вземеш емералдите и диамантите. Стой. Леле, някакъв... Това е Додо. Додо се спауна. 8 диаманта нося. Супер си. Аз имам там един. Там си пият. Тям за диамант от срещния остров. Тя 8 ги похарчи за първи апгрейд на 2 мани. Чакай. 2 секунди дел диамант. Ще ги апгрейдна за спаун спида. Трябва ни емералди да си имаме личен. Ето така, още 12 диаманта ни трябват. Имам 5 емералда. Гледай перманентни неща за сега. Да, стой. А, бронята. А това на Тесла, кой е, какво прави? Не знам, поставих го, ама не знам какво прави. Виждам кои са живи. Чакай сега. Взех емералд. Си апгрейд на армора на макс. Тия тука се бият доста добре. Супер. Мали, какъв епичен бой става. Мост, трябва да ги ръщам. Меде. Ма те къде са точно? Остава да се там. Няма материал. Не, върни се. Темит. Върни се по-добре. Добре, вземи там емералда, че се спава и сега, аз взем то тук. Да, можехме да им влезем като сандвич. Мисля, че им щупиха леглото. А, не са им. Май са живи. Не знам, взех и имам 3 емералда в мен. Мисля да се върна. Не знам, аз така и не разбрах. А... Давай, връщай се. Колко диаманта имаш? Взем емералдите, не кранчи нищо за тях. А, какво? И 2 диаманта. Сега ще отида за още. Абе, диамантите аз ги похарчих, да. Имам 5 диаманта. Стой. След 15 секунди ще имам 6 и се връщам. Айде. Супер. Виждам някакви дето връщат към центъра за емералди. Да, ще им трябват определено. И колко диаманта имаш? Чакай. Чай, трябва да обградим с по-хубави материали базата, човек. Нямам 200 желязо. Тая зона ще ни направят на пастет. Чакам 10 секунди да взема още диамант. Добре. Емералди ни трябват. Имам 3 емералда. Не стигат, аз съм с 2. Стигат за апгрейд, мисля, че струват после 4 нещата. Мога да апгрейдна брейк спид, който мисля, че не ни е много нужно. Вокове нямам. О, чупиха легло. Чупиха на жълтия отбор. О, някой му оцели отзад, човек. Умря ли? Не, изкарам я къла. Имам 8 диаманта, апгрейдвам демиджа ни. Бедвам демиджа. Някой му оцели от някъде, изкарам я къла. Да апгрейдна ли армор протекшена? Да, давай. Добре. Браво. Колко ни армора вече? На 2. Не знам, откъм за една работа. Още диаманти ни трябват. Аз отивам да взема 2 емералда и се връщам. Добре. Внимавай. Внимавам, няма никой, който не убие за сега. 6 диаманта. Демит, много малко. Цели ги. Ох, топа, защо се крива, човек. А, той се скри. Много добре сме. Има един от лилавите без легло. Не може, крие се много кампи. Диаманти. 8 диаманта. Още 2. Още 4. Отиди там дясно.
Е, там тя съм направил път. Отиди ги вземи бързо. Наляво има тук диаманти, човек, никой не ги е пипал. Даре, даре, тия същите. Давай, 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 давай. Колко са? Трябва да са бая. 4. Стъмън, идвай бързо. Вече ще си спамвам емералди в базата. Един открадна на тия само желязо. Бързо, Сашко! Идвам. Още едно лего счупиха. Давай, давай, ще се нацепим на макс. Супер. Нас никой не ни забелязва. Ние сме розовите и зелените имат легло. Те зелените са доста нацепени. Ти ли стреляш, бе? Брат, какво стоиш там? Пъч. Добре, са, къде си? Ела тук е. Чакай, взимам емералда и се връщам. Тя за диамантите. Ела да ми ги дадеш тия диаманти. Идвам, идвам, само да вземе тия. 5 диаманта и ще изчакам 5 секунди за другия. Аре, бе. Ето давай, 3 секунди, 2, имаме емералди в момента. Има додо, мога го вземем. Не ми трябва додо, идвай. Идвам, едно. 6 диаманта. Иде! За теб са. Така. Къде беше? Ето го. Бум! Макс лево, това само диаманти ли струва? Да, само диаманти струва, затова ти казвам. Емералдите за какво са тогава? За апгрейдване на брони и такива работи. Апгрейдах си бронята с емералдите. С каква си? Диаманте, нали? Да. Аз съм с емералд броня, ако не се лъжа. А, не, с емералд броня съм. Отивам за, за 4 емералдата земя да си взема емералден меч. Колко толкова много емералди ли имаш? Не, вече ми свършиха. Сега си купих емералда на броня, сега купувам емералден меч, трябва пъти емералд, 3 емералда. Тук някак се самоуби. Монстър един здоро ме ръшва! Оооо! Го! О, брат, балани има, балани. Чакай, ще го целя с балоните. Къде? Добре, по тебе, Васе, не, не умира. А, пукнах му балона, човек, и губих. Браво, бе! Пет убийства имаме. Между другото. Не знам дали знаеш. Не знам дали ми говори за убийство. Бриго, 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 изцъка ми на мене. Поне на мен ми изцъка. Ела бързо диамантите донеси. Нямам диаманти. Отиди за диамантите, те са до тебе точно. Мали за малко ще рападна, защото не гледах. Люлюй, 12. 8 секунди. Трябва ми емералдения меч. Добре, отиди там вляво, отиди там вляво за диамантите. Е, са, ама чакай да си взема емералчето по тогава школа. Аре бе, ще дишива ми емералчето, бързо. Емералди, стой, че бях още един да го взема. Ти се на помпа. Като не снима човек е по-лед. А, пак! Пак, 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 пак. Бързо идве, че ще умреш, те убия. Да хода ли за диамантите? Айде отива бързо. Имаш ли нужда от помощ? Не, не ме гони. 5 диаманта взех. Браво, тъмън, тъмън. Много ще апгрейднем. Стой да взема само желязо. Аз съм с 9. Ще си купа малко стрели, че ми свършват. Съм 27. Имам макс желязо, човек. Няма какво да го правя. Имам 5 емералда. Давай, давай диамантите. Как гира се един по един. Така. Аз мисля да не се всъщност за хъбър, макс... купа направо най-кога меч. Макс, такова сме. Само защита, 20 диаманта. Да. Тя за диамантите отсреща. И другото ще трябва да вдигаме. Не е по-малко важно. Само един диамант. Да, аз ги обрах преди малко. Трябва да фармим емералдите са. Да, аз имам 5. Имам 16. Ама ми трябва 40. Аз ги харча много. Мен ми трябва 20. Тук взех още един. Къде са тия другите, бе? То тия хора къде са? Два диаманта. Оле, щях да се самоубия току-що. Човек, усещам, че... 8 емералда имам. От това, бе? Назо. Къде сте, бе, мишки? Купих още 2 капана с желязо, между другото. А, че, това забрах, че мога да се променя. Ето ги! Десет емералда. Чай си постоя в път. Първо ще ми трябва 20, после 10. Талони няма да взимам. Взимам за емералдите от центъра. Брат, аз ще умра. Къде си, къде си? Помощ! Къде си? Бягам! Къде? Центъра! Ето идвам, идвам, идвам за теб съм. Хай, пред теб съм. Ще те спасим. Давай, регенвам се, регенвам се! Стой, върни се! Монстър е назад! Регенвам!
Пази се, той е фърнал. Аз го хитнах. Едва да го хитнахме. Назад, назад. Той, това са някакви гранати такива. Да, знам. Отивам за тия емерали тук. Дай бързо, трябва си сложим базата против Гармене, че брат пак ще умре, втори ще откача. Само ние останахме. Те са някакви тежки трайхардъри с някакви тежки трайхардърски работи. 14 емерал имам. Чакай. Ще да си купа стрели. Взимам. И ще купа арбалет. Как мога да го смена това, бе? Чакай. Аха. Чакай, че това е малко съм скаран с това нещо. Има апгрейдите, не сме ги направили. Имам 2 диаманта в мене. Ау, всичките регласи заминават. Това го бях забравил. Монстър миналия път, така загубихме. Монстър е, да, гърмят ни. Нещо гърми. А то гръмна вече, леглото. Нямаме легла. Значи няма притеснение. Аха, има притеснения. Нямаме макс такова. Трябва апгрейдне макс чупенето. Защото ако не ни е макснато... може да не успеем да им щупим това. И бронята. Колко диаманта имаш? Два. Дай ми ги. Той не меше ми. Трябва да емералди обаче. Чем за диамантите отсреща? Диамантите трябва да взимаме, диамантите. Един сам. Сериозно ме. Ай ще вземе втори. Колко диаманта събрахме да направим апгрейда? Не знам, 20 ни трябва, аз имам 9. О, не то. Демит, не мога да оцеля. Тук няма да взимам, защото съм шит. Монстре, той идва към мен! Монстре! Къде си? Идвам, идвам. Ой, шит! Оцели ме. Ще го стрелна. Оцели ме пак. Брат, скача точно като... Оцели го. Аре, бе! Оцели ме. Оцели го, май. Бе, брат, ама стига скача. Оцели го. Тръгна да бяга. Жена гадна. Давай, давай, трябва си 7 балони и всичко. Той да си... Колко диаманта имаш? Два, пати два. О, брат, малко са... Ще ги събираме до утре. Нищо не ми даде, ти си ги взе. Брат, не ми... Взимай ги по-бързо. Още 20 емералда до емералден меч. Стой да си не купя стрели, че нямам достатъчно. Ако отида до онзи отляво, със сигурност ще има 20 диаманта. Отивам. Гледай ми гърба. Добре. И да ги финишираме тия, няма да играят утре. Той само да си взема поне меча, защото явно няма да стигна до броните. Два емералда ми трябва. Отивам за диаманти. Колко диаманта ни трябва точно? Един. Е, и тук що го взех. Е, аз взех един. Айде. Ма трябва аз да взема меч, нали знаеш? Аз трябва да взема брони, бе. Айде, Макс! Това между другото, те са по-назад от нас между другото, защото аз му биех повече, отколкото той на мен. Отивам за 3 диаманта да апгрейдна безерка. Добре, аз тук взимам един диамант. 8 емералда ми трябва на мен. Добре, ще ти взема емералди. Аз ще взема сам, не бой се. Мали, те се спават много бавно обаче. Идем за това обсреща. Аз имам това пред тунези там, добре ти зонзи. Би трябвало да са доста по-назад от нас. Така, 35 имам. Те са си купили някакви тъпи топки и такива работи. Да, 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 това ти казвам. 5 емералда. Бъдем, че ще... Знаеш какво ти предлагам аз? Да вземем Ender Pearl и да им влезем с Ender Pearl. А, ти ли си там? Да, аз съм споко. Идвай. Стой, идвам. Я гледай какво имам! Къде си? Пътувам. Гледай какво имам, човек. Брат, аз искам. Я да съберем и за мен една. Е, няма, няма, брат, няма. Много се забавим. Добре, стой да купа това нещо. Взимам една Ender Pearl-а. Стой само да купим още едно чупене. 6 диаманта ни трябва. И аз трябва да събера. Аз отивам отсреща, ти отивам. 20 емералда. 20 емералда само за меч. Да съм фул.
Ей, аз искам да съм фулбе, не те ли е срам? Знаеш колко време ще ги събираме за тебе? Ами аз съм само с бронята, имам 5. Ей, майко, добре, остане 1.20. Айде бе! Гледай какво имам. Оу, да. Фул емералд. Ей, повече диаманти нямаме, трябва. Да. Давай ендър перлите, аз имам още една искам да взема. И аз знаеш какво? Да имам. Да, добре, две. Колко диаманта имаш? А колко емералда имаш? Аре, аз съм готов. Нямам нищо, ти ги взе всичките. Готово. Две ендър перли. Трябва ми още два емералда и съм готов. Отивам да ти донеса един. Ето тук има. Айде да ги бием тия. Нося ти. Един балон е безполезен, така че няма смисъл. Да, Реси. По-добре не. Ето ти диамант. Добре. А ето ти емералд. Как се дропва? Аз спира тук. Кил. Чакай, ама трябва. Аз изият майната му. Добре, се тая, never mind. Даже ако искаш дропни ми го това да имам три перли за всеки случай, защото не знаеш къде съм. Абаре, бе! Тръгвай. Дропни го, бе. Значи ти имаш 3 кила, аз имам 5. Общо 8. Тия зелените има 23 кила, брат. Тия са фармили на животно. Ела да ги приключим. Идвам. Ела те, приятели! Ще ви изхрускаме с бай монстъра. А то къде се мятат тя, в смисъл... Не искам, не смея да пробвам да метна перла. Показва да ти, става. Задържаш и ти показва спокойно. Целиш се в тавана, готов ли си? Да. 3, 2, 1. Браво. Горе съм. Бой! Аре бе, монстъре! Идвам. Аре бе, брат, аз умрях! Те са с някакви тежки броните. Е, ти си пълен бълък, умрях! Няма да коментирам. Ей, ми, аз се бих с другия. Няма да коментирам! Ти дойде, когато останах на 7 кръв! Така, ти, аз ти майши тъпана, затова ми оставаш аз да отида първи, защото аз свалих период и нищо не стана. Няма да коментирам. Ти си тъпак, май! Не разбираш ли, че не знам как не знам контролите на това? Какво да направя? Аз съм тъпак, че ти не знаеш. А, да, защото... Просто чакаш, хвърляш! Чакаш, автоматично да знам. Хвърлих я, нищо не стана. О, няма да коментирам. Еми, поне убихме един и остана само един. Добре. Определено монстъра накрая ми вдигна нервите на Макс, но какво да се прави. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така искате още Bedwars. Не забравяйте да шубите лайк бутона, също така може да напишете долу в коментарите нещо като съвет какво да правим първоначално. И аз си мисля другия път да пробваме първоначално да чупим леглата на всички, а не да чакаме играта сама да ни чупи леглата. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.